Инцидент със служители на НСО по време на учение. Двама гардове са леко ранени след рикошет от куршуми по време на практически занятия на полигон Столник. Те са с повърхностни рани, като единият е откаран в болница за лека операция в областта на дясното коляно. От службата уточняват, че учението е било с картечен пистолет и с полуавтоматични пистолети. Стрелбата е била на разстояние 17 метра при изискване за минимум 7 метра дистанция. От днес се уточняват още, че сходни упражнения по същите метални мишени са провеждани ежегодно. Назначена е проверка по случая. Цялата документация ще бъде предоставена на Военно-окръжната прокуратура София. Решихме да продължим темата заедно с генерал Красимир Станчев, бивш директор на НСО. Здравейте! Здравейте и вие! Радвам се, че ви чувам и че връзката ни е добра. Има ли според вас, господин Станчев, някакви пропуски в така създалата ситуация? Слушах и ваши колеги, но ще стигнем и до другите мнения по темата. Има ли нещо, което наистина следва да буди въпроси и да изисква сериозно разследване? Вижте, при всички случаи, в които има нараняване на някакъв служител или каквото и да е потърпевша история, все нечия е вина. В случая, как да ви кажа, трябва да почнем да поразсъждаваме малко по въпроса, но със сигурност има някой, който не си е свършил работата до край. На кое място по веригата трябва да го търсим този човек? Какво би следвало да е свършил този човек? Спазено е разстоянието, доколкото разбирам. Случвали се и подобни ситуации друг път. В случая говорим за откъснато парченце от самия патрон, доколкото разбрах. Да. Слава Богу, няма... Аз нямам спомени. Няма тежко ранение, извинявайте, слушам ви. Да, няма нищо. Аз нямам спомен да е имало друг такъв подобен случай. Все пак... По време на упражнения не се ли случват такива неща? Някъде бях прочела, че всъщност по време на упражнения се случват инциденти. Може би не е за нашата служба, нямам представа. Не съм чул такова нещо. Добре. Живял съм там почти 30 години, 20 някакви. Няма значение. Въпрос е, че от 30 години такова нещо не се е случило в службата. Има случаи с такъв съвсем частен вариант, нали, някой да си остави оръжието, друг да го е взел, нали, то не е по време на занятие, да е възпроизвел и да се наранили, но това е друг случай. Не е въобще под контрол на някакво длъжностно лице, каквото случаят с ръководителите на стрелбата, която се е провеждала в този ден. Някъде там се крие грешката. Някъде там се крие грешката, защото все пак това е планирана стрелба и би трябвало хората да се събудят малко от този дълбок сън, който изживяват и да се направи едно аналитично мислене. Не сега ще стане това нещо, разбира се, но след като гръмна пушката веднъж. Трябва да направят това аналитично мислене по отношение на мишените, по отношение на боеприпасите, които се използват. Какво е това, което поражда този рикошет? И съответно тези неща ще се случат тепърво от тук нататък. И лошото е, че винаги чакаме някаква такава история да се случи и тогава започваме да разсъждаваме в тази посока. За щастие, пак повтарям, няма тежко пострадали. Това е добрата новина. Абсолютно обаче сме в ситуацията, цитирам вас, пушката е гръмнала и чак сега казвам, оле, мале, какво стана? Казвате, трябва да се разбере кое поражда този рикошет. Какво може да породи този рикошет? Чисто експертно, абсолютно условно. Ние не знаем точно какво се е случило. Чакаме това разследване. Но ако се поставим в една такава хипотеза, според вас като експерт, какво може да доведе до такъв рикошет? Състояние на мишената ли е? Тоест, стигаме до материалното оборудване. Оръжието, някакъв проблем с оръжието ли има? Не е проблем с оръжието. Проблема е боеприпаса, който е вероятно с стоманен сърдечник. Това, което е куршума вътре в него, пушката от него излетяла и вътре в него има стоманен сърдечник, който съответно при срещата на металната мишена, това ви казвам в случая какво е станало, е рикоширало. Не е било сърдечник, а било е обшивката му отвънка, медната част. Но ако се използват други боеприпаси с по-мека сърцевина, според мен това нещо няма как да се случи. Как се това, прави? А как се подбират боеприпасите всъщност? Има ли някакви условия, критерии,
за да се спазват те и да, да не се стига до, до възможност от рикошет, ако наистина боеприпаса би могъл да бъде причината? Ами, подбират се според възможностите финансовите, които има службата, за да ги закупи тези неща. За съжаление. Сега, не казвам, че трябва само с медна сърцевина да бъдат вътре, а т.е. уловна, извинявам се, сърцевина, но нека да има и от едните и от другите боеприпаси, когато се провежда стрелби, да се мисли с какво се стреля, да се мисли по какви мишени стрелят хората. Значи нямаше да е такъв проблем, ако бяха поставили една мишена от дървесина, която се изрязва и не струва толкова скъпо. И тогава щяхме да си спестиме този случай. И да чакаме нещо друго да стане. Да, да. Допускате ли немарливост в случая и някакви неспазени законови условия? Ами, не знам как да го нарека. Но инструкторите са с доста стаж там. Имат съответно стаж и в полицейската академия, където също са били такива. Не може да ми е ясно какви са причините за това нещо. Че този боеприпас, като срещне някаква такава твърда повърхност, веднъж ще се случи, но ето го. То вече е факт, история. Да. Финалните ви думи, какви би... Слушам ви. Слушам. Финалните ви, финалните ви думи какви биха били в контекста на този инцидент, за който вие казвате, че в вашата професионална почти 30 годишна, ако не се лъжа, казахте кариера, не се е случвало на, на служителите в НСО. Аз си позволих да ползвам информация от вашия колега Коджейков, който сутринта в Здравей България каза, че такива неща се случват, цитирам. Не е често, но такива неща се случват. Но конкретно да. Казвате за НСО, не сте информиран за нещо подобно. Та какъв е призива ви? Повече финансиране, повече внимание на база боеприпаси, оръжия, мишени? Щом инструкторите са толкова опитни? Вижте, те са опитни, но според мен тук са постъпили малко рутинно, така са оставили нещата да си минат по само себе си. Първо, инструктажа не се прави, така как да го кажа, като хората. Значи там е важно да напишем 10 неща, не да са 110, но като застане един човек да ги изчете на състава, който ще стреля и той да ги запомни. Защото когато викнете някой да му четете едни истории, той се чуди човека какво да запомни. Едно, второ, трето. 10 неща са важни, не повече. Другото, което е това, което казах за боеприпасите и мишените. Нека да се разсъждава в тази посока. И когато отидат да стрелят някъде, да слагат дървени мишени. Има такива истории. Всъщност нямаше до началото на годината, доколкото ми известно, нямаше квалифициран лекар, който да извърши тези операции по една такава случка, когато нещастно стане. Нямахме и линейка, така че това са малко ядове, които има. Това, между другото, е доста сериозно и озадачително. Ами... Не трябва ли да има? Съжалявам. Трябва да има. Едно време имахме линейка, която беше доста старичка, но все пак беше такава. Сега, доколкото знам, ползват някакви от време на време медицински персонал от някое болнично заведение, но в момента не знам какво се е случило, нямам представа. Всички тези неща, които изброихте, промяна в инструктажа, той да бъде кратък, фокусиран, синтезиран, за да се чува и да се разбира от служителите на НСО, от дървените мишени, линейка и медицински екип, от кого зависи тази промяна? Не може ли вътрешно структурата НСО да го реши или е необходимо да получи разрешение, да получи допълнително средства? Къде е проблема? Щом... Може да се уточни. Не мисля, че е въпроса на това да се получава някакво разрешение. Не знам. Някой по някакъв начин не може да се снабди с този медицински персонал. Аз си спомням, че по мое време имахме един лекар, който не съм го ползвал. Не знам какви са били неговите възможности, доколкото си спомням, беше уши, нос, гърло, но лекуваше всичко, което му попадне там, за да се оплаче. Не е шега това, наистина така беше. И
няма някакво специално разрешение, което трябва да се даде. Въпросът е да намерят начин да привлекат един такъв човек. Да. Благодаря ви, генерал Станчев, за това, че се включихте в нашия ефир по този въпрос. Очакваме ви отново. Надявам се следващия път, когато си говорим с вас, да бъде по важна ключова тема, която касае промяна и по-добрата работа на структурата, но да не е след като пушката е гръмнала, както казахте вие. И да не викаме, оле, мале, какво стана и защо стана. Обикновено наистина говорим в тая поредица, след дъжда, качулката. Благодаря ви още веднъж. Да, така е. Да, нещо хубаво да ми желая. Генерал Красимир Станчев, бивш директор на НСО, в ефира на твоя ден по темата, свързана с инцидента с служители на НСО по време на упражнение.